Здравейте от мен, епизод 2 на поредицата E34. В днешния епизод ще се опитам да изчиста интериора максимално много от кучешките косми, които има навсякъде по автомобила. Първо трябва да дам ток на автомобила, понеже акумулаторът, в който иде, е умрял. С две думи не става. Защо ми трябва ток, ще попитате. Отговарям веднага. Автомобилът идва отпред с електрически седалки, на които трябва да подам ток съответно, за да се мърдат напред и назад, да мога да изчистя максимално много недостъпните места в... просто не. Задната седалка просто се разкача на два клипса. В случая моята така ли че беше разглобена, защото се подавали ток постоянно докато пътува. Почистих автомобила, естествено не детайлно, но до степен до такава, когато не е гнусно да влизаш вътре в него. Така или иначе този мокет, първо, че не ми е от любимите разцветки, второ, че е доста захабен, а трето, че е дупчен на места. Всякакви тунинги съм виждал, но рапитки, за да си хванеш стелката, не бях виждал. Сега има какво още да се измуче по мокета, но просто да не е толкова гнусен в състоянието, в което беше. Седалките също са в отвратително състояние. Лепени с нещо. Този подлаканик също е доста захабен и доста зле. Така, сега ще си поговорим по-скоро за плановете, които имам за интериора. Доста хора би било интересно какво съм замислил в интериора на автомобила. Като за начало обмислям подмяната на това табло с такова същото, но в черна разцветка. Доста повече ми харесва. Ще публикувам снимки на други подобни автомобили с бежов интериор с черно табло. Мокетът също ще бъде черен. Централното барче все още не съм решил какво точно да бъде. Да бежово ли да остане или да бъде черно. Както под волана, както и жабката като интериор. В Германия на прилични цени излизат шити такива табла от М5. Но всичко в времето. Иначе вътре големия борд компютър, парното. Нека да й подадем ток на автомобила. С ключ масата, която имам. Ето го всъщност и на колко километра парното работи. Да, върти. Тавана може би с оригинална кожа. Съответно ще го търся това нещо в градуси, не в Фаренхайти, защото лично мен много ме дразни. Оригинално радио ще намериме. Този Panasonic просто не ни подхожда на колата. Тук съм поразглобил, защото колата има проблем с избирача на скоростите. В момента сме на неутрална, но не мога да дам на паркинг. На задна вкарва, а как разбрах, че вкарва задна? Нека ви покажа. Сега сме на Automatic Rear. Ето. Може би и то блокира, не знам. Преди малко работеше. Моторчето се чува, но спря да работи. Огледалото не знам каква съдба е имал. Се е поразкачило нещо. Нека да видим дали работи шибидаха на... Работи. Слънцето ни напече. И какво да ви кажа? Един проблем по-малко. Това е добре. Лампичка. Тук има лампи. Може би са изгорели, не знам.
спреме с ключомасата. Замисълът на интериора, като финална част, може би, след черното табло, искам горната част на кората да бъде в черно. Ето тази. Тук се е поразкачила малко, ще поръчаме щипки, но на места забелязах, че има някакви допълнителни крепежки. Тук ви номера на автомобила, ако ви е интересно да видите с какви екстри е излязнал. Понеже от Америка на всеки един панел на автомобила има написан VIN номера. Мога също да покажа и с задната част. Тук също желая да е в черно. Отзад музиката, която някой е добавил, ще бъде премахната. Не мисля да я използвам. Старая се максимално да бъде колата ОМ. Не е в мой интерес. За салона все още не съм решил какво точно да правя. В тъмнела видяхте едни-две седалки. Да, малко се заиграх с тях на фотошопа, а реално не изглеждат в това цветущо състояние, в което всъщност се намират те. Преди около 2 седмици ми изпадна на що года прилична цена това Recaro, което е M-Rain Black Anthrazit от M5 преди фейсово. Салона дойде с задна седалка, с подглавници и съответно с 3 кори. Първоначално си мислих, че ще мога да използвам плътта, който е на 3 кори за точно 3 дупки, които има шофьорската седалка, но след като се съгласувах с някакво тапицера, те ми обясниха, че всъщност този конкретен плат е с някакъв двоен донапрен и доста трудно би се направил точно на седалките. Другото, което ми се ще, след като подмена вътре в автомобила черния мокет и съответно черното табло, ако сложа тези седалки дори в тази разцветка или претапицирам плата, който е по средата, това означава да променя доста други неща, защото иначе няма да се връзва с концепцията. А това именно означава тавана, A-Pillar, B и C-Pillar съответно. Отгоре на самите колонки на Hi-Fi трябва да ги правят черни. Абсолютно всичко трябва да се подмени, което спрямо плановете ми някакси не ми се занимава. Ще се старая максимално колата да е оригинална. Затова нещо, което съм измислил, този салон ще го съблека, така да кажа. Този плат мисля да го продам в чужбина на някой човек, който все пак има такъв салон и иска да спаси нещо от него. А защо не и в България, ако имате интерес, близкия месец може би това нещо ще го направя, салона да се съблече, за да го имам платта. Защо ще използвам задната седалка? Защото има подглавници. Моята вътре в автомобила няма подглавници, което мене някакси не ме кефи. Деца ви, колко повече, толкова повече, нали? Така беше казал Мечопух. Затова този салон не знам какво ще го правя, не знам спасяем ли е, не е ли спасяем, доколко се може тази кожа от тези седалки да се използва. Соча така, защото тук пред мен е долнището на седалката, защото акумулатора седи под нея. Доколко е възможно да се спаси, не знам. И дори да се спаси, това пък означава, че ще има някакъв контраст между задната и предната, няма да се еднаква кожа. Това по-скоро ще претапицирам и задните и предните седалки. Корите ще гледам максимално да ги запазя. Както ви показах, в горната част ми е било интересно да стане в черно, както и таблото да стане черно, за да се връзва максимално много, черно и бежево. Също така ще използвам шините на тези седалки в момента, електрическите, меморито и електрическата им функция. Ще посна линк долу в описанието на клипа, ако ви е интересно. Намерил съм в един руски форум, Drive.ru мисля, че се казваше, как всъщност от електрически шини може да си направите съответно електрическо Recaro, защото това, което аз съм взел, е механично. Плановете са такива за интериора. Днеска го поизчистихме. Знам, че в предишния епизод ви обещах днес автомобила вече да е евентуално в движение, но предишния път времето напредна, почна да се стъмва, нападнаха ме едни комари и нямаше как да довърша, защото всичко това заснемане, чистене отнема някакво технологично време. Днес видяхте как чистиме кучето от интериора, защото тия топки косми, които бяха вътре, просто
колкото цяло куче. До степен, до която да не е чак толкова гнусно вътре да се влиза и да се излиза. В следващия епизод се надявам вече да се включим от подемника и да видим съответно аджиба откъде точно тече антифриз. Освен че видях от водната помпа от лагера и отзад от рединтовани. И така, до нови срещи!